първия човек само. Байрибан, ти носиш хляба, тебе е хляба, така че... И Велина пред вас, който ме подкрепи от началото до края, защо другите партии не се настъпиха да купат една пала сено или един чувал, царевица да изпратят за тия животни. А те ме притискат до капка кръв мен, смъчкаха цялото семейство. На последно, ето го човека. Вярвайте на него. Само на Величи. Байрибан, да, ето, да обчистите да има животновъдство, защото ви сега в България е станало 17 евро агнешкото, защото ни подават субсидии и се грижат за животновъдите. В Гърция 11, защото държавата им помага, тук се убива. И не останаха животни. Мъчкаха ги насякъде в подвиг. Колко животни могат да издържат година и половина натворени и да не умрат? Това е специална порода. Тя е генетически съвършена и институтът в Женева трябва да ги изкупи, за да ги донираме. Няма други. Ние ако хора затворим за един месец, приключваме. Ето, ние ходим с 18 часа и се разболя. Представяш ли се, овцете година и половина? Каква е тази чумател, брат, дай да заразяваме и ние. Значи всички трябва да заразим от тази чумател. Историята трябваше да си доказва. Очевидно, от това нещо толкова го имали доказателство. На кой да верваме? На партията или на опите да си верваме? Който е истината? Не, не сме от станал 6 часа.